Искам да ви поздравя с една естрадно-симфонична програма, която снощи, ако имате или сте имали време, сте могли да я гледате под водачеството на доста добре накадрения Милодраг Иванов. Сигурно с интерес следите и класацията 1 от 5, която води да бъдеш първи в класация. Никак не е зле! Да водиш 1 от 5 и служебна документация с Тина Симеонова още по-добре. Аз искам да ви поздравя с една радиокласация Звезди посред бял ден, която води нашият ведущ артист Стефан Делон, Ален Балаилов. Всеки ме познава на всеки километър като Сергей, но в момента не мога да гостувам тук, тъй като снимаме поредния български цар. Щяхме да поканим най-добрият танцор по брейк в страната Георги Леле Мамале и Велко Кънев. Стоя си в къщи зима и слушам по прозореца джан, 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 някой чука. Велко, това е жената, тя така говори, виж кой чука. Виждам, но нищо не се вижда. Цялото стъкло замръзнало и фрашкано с фигурки. Папрати, палми, Света Богородица корми риба, друга една се шмитка на колело, един от светите 40 мъченика и пак портрета на Георги Мамалев. И двамата, и Велко Кънев и Георги Мамалев, в съзвездие 83 влезнаха под кожата на братята близнаци, братя Аргирови. Един е роден в Пловдив, другия в Асеновград. И сега започваме програмата с едно тяхно изпълнение. Свети пак зората покрай мен, за да бъде слънчив този ден. Не нужен, Може би още ни е нужен нашия ведущ певец Борис Годжунов, който в София още издържа и продължава да пее. За него певицата Лея Иванова, когато е била на турне в Египет, влезнала в една пирамида, една мумия се изправила и питала: абе, още ли пее Борис Годжунов? Същия певец гостува с запис от Българско радио песента Марги. Пее Ажен Борис Годжунов, България. Моля, телекино. Помисли я, как играехме с теб, първи курс на съвки. Марги, Марги, светеше зора в косата. Марги, напред-назад, назад-напред, живота си тече това море. Напред-назад се движеше и главният художествен ръководител на една група след основен ремонт, групата Трамвай номер 5. След основния ремонт трамвая спря да се движи, продължи Петко Петков петицата с 4 жени. Нека тази година го подпомогнем с едно негово изпълнение "Спира стария керван". Имах аз една мечта, на трамвай да се кача, а вчера тока спря, вървях пеша, съвсем пеша. Съвсем пеша при нас пристигна един гражданин, който бе изправен пред една квартална организация, за да се разкае. Неговото име е Бай Пешо, той работи като теникиджия, включваме неговото разкаяние. Другарки и другари са кварталци, аз се разкаям за вчерашния случай. Вчера подгоних, за да треснем по главата с тежкия теникиджийски чук, моята верна съпруга в живота, другарката ми Пенка. Гоних я последния маршрут. Улица Тодорни кукли, после ми избега по Хайдушка поляна и точно пред Балкан Тония Панах. И тъкмо да ударим по главата ме възпреха някакви поети, чакащи да си вземат хонорарите от текстове за естрадни песни. Аз нещо бъркам ли им се на тия поети, бе? Като слушам по радиото песен с текста на кое му е което, нещо казал ли съм до сега? От утре ще се движи с чука и някой като каже, че е моет или поет, ще го трескаме, ще го правим на нищо. Да си дойда на думата, жена ми работи като чистачка от пирогов. Там вместо да чисти, взела да дава акъл как се правят сърдечно-съдови операции. Влезнала и казала: докторе, не се реже така се реже, нема къде, и я разнаха в институт по архитектура.
Там вместо да бърше прозорци, взе да дава къл как се чертаят прозорци. Залата бешира на професор и река не се чертае така и така, нема къде я зачертнаха, те я пратиха у операта. Там се прочу с критична статия за оперното пеене у нас. Не трябвало така, така трябвало да се пее, нема къде и я пенсионираха предварително. Не знам, аз от пеене, архитектура, от медицина не разбирам. Щом никъде не са били като е говорила, мога да е казала нещо свестно. Обаче вчера какво си чукам кюнци, влиза вика, пеше, това кюнец не се чука, така се чука. Ле. Аз от токъв чукам кюнци, това си знам, тя ще ви кажа на мене как се чука кюнц. И се разкайвам за това, че като дигнах чука да я треснем, извикахте му усети. Утре няма да викам, утре ще се смихнем, ще го дигнем и като цепнем до тука. Сега се обадиха за пристигането на един певец от Африка, един певец от Малайка, който в България завърши висшето си образование. Той говори, що годе български, какво ще ни изпълните? Аз искам да ви кажа, че когато довърши в България, много обиден на мой колега, който искал да ме отрови с българска отрова люта чучка. Сега, когато довърших, искаха да ме оставят на работа тука, но аз отказах. Защото жената ми рече, момент, чукума да видим в кой клон те ви туриме да работи. Аз си казах, аз съм вече висит, не иска на клон, а ти иска да работи на бюро. Сега ще ви изпълня една песен, както утре рано в Малайка ние събираме банани. Manila banana, really go home. I made a love again to the la banana. Well, la banana, I really go home. Mr. Gladstone, дайте ми банани или go home. Благодаря ви. Гражданин без чадър по време на дъжд няколко пъти се опитваше да се качи в трамвай. Той е тук, нека сам разкаже за своята одисея. Другарки и другари, стоим си на трамвайната спирка и чекам трамвай. Вали дъжд, нямам чадър, целият съм мокър. Трамвая иде, ора и отвътре и отвън. И аз викам на ти отвънка, другари, минете напред. Последният ми обяснява, че за да мине напред, трябва това къде преди него да мине още по-напред, други се изтегли още по-напред и трамвая отмина. Идва втори, аз пак се моля, минете напред, никой не ми обръща внимание. Викам си, ще обърнем другия край. Мръдни напред на тебе, говоря, ще ти тресна един шамар, бе, келеш. Отивам на стъклото, отчукам и говорим, другаря, на вас говоря вътре, не ми се забете, не съм заболекарало. На тебе говоря, бе, затвори си устата. Мръдни и то, трамвай мръдната се не видя. Идва трети, на него не говорим, директно влиза. Маниш се тук да мога да чека, началник, гледа каква етапа, ще сплескам веднага. Мръдни малко да стъпа. Бабо, къде се ръгаш долу, излиза веднага. Това не е трамвай за Орландовци, изчезва, тук ще ми скъсаш кръчола. Отзад келеш, пусни ми ухото, какво си го захапал. Това не е дъвка и дала си правиш балончета, пусни ми ухото, ще ти извада очите. Тя ще те удуши. Леко бе, как ме душите, имате грешка. Как ще съм ви захапал, когато ви говоря? Няма значение, аз това гушим ще хо. Къде го нале това врат, да не си барман, бензинджич или си ле. Другарко ви, какво шехте готвите за вечер? Яйчица ли шехте да го? Защото не мога ги изготвите, ги тук 10 парчета щъкат. Режи сега панирана панелка и носи дома да не те бие мъжа. Отидем и 10 обувка търси, напред му гасинка 42 номер и половина. Младеж с брадата не гледа мене, лега долу търси му гасинката, как ще те замтъж валиваш. Дамско ток ще ми даваш, махни се тук са ток, аз точи ли на стена. Батман и той ме наблюдава от половин час, чака да седне, аз не мога да се качим, той чака да седне. Я го дръпне напред този травай, че ме ръгат и други отзад иска да се кашля. Обаче съм вътре, а някакъв отвънка мокър без чадър чука по прозорци и ми точи нещо, какво вика ми сачи щигала. Скри се някъде на сянка, от днеска не разбирам български. Благодаря ви. Може би ръкопляскате, някой сигурно познаха един наш любим актьор и певец Тодор Колев. Тодоре, какво ще ни кажете? Искам да ви кажа следното нещо. Наскоро бяхме в Африка, ни направи голямо впечатление. В Африка всяко малко гъще, че иска да стане голям крокодил. Но не всяко може добре да плува. Иска също да ви кажа за какво служи в град Пловдив асфалта. Разбрахме следното. В Пловдив използват асфалта като материал, който заливат улиците преди да започнат изкупните работи.
Накрая иска да представя една хубава група, една трио, един възрастен певец, една възрастна певица, малко момченце, директно гостуващи от филма "Таборът отива към небето". La travali, solavali, ma pirunde palamandi, ma pirunde palamandi, ай, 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 ma pirunde palamandi, ай, ай, ай. Айде сега и госпожата да попей. Sotena vletu ti mena, otena vletu ti bena, Ma pirunde palamandi, ай, ай, ай. ma pirunde palamandi, ай, ай, ай. Айде малкото момченце да му мине реда в програмата. Sotena vletu ti mena, sa, otena vletu ti bena, Ma pirunde palamandi, ай, ай, ай. ma pirunde palamandi, ай, ай, ай. Разговора, който засякохме между малкото момче, което чухте да пее, и баща му, записахме го на покрива на една жилищна кооперация. Тате, защо баба ми долу бяга на зигзаг по двора? За тебе, баба Чедо, за мен е тъща. Подай ми втория пълница. Благодаря ви. Да се включим тук-що в Италия. Съобщиха ни, че в една забутана пицария, далече от шума на вечния Рим, са открили нашият актьор Петър Слабаков заедно с Адриано Челентано да беседват за предстоящия им нов филм. Нека тихо надникнем и чуем нещо от техния разговор. Сеньор Слабаков, le tutto mente non te volare sulle banche ti voglio bene sulle trene. Разбрах това. Значи, да катериш на влака и се суркаш в обово. Мено, да че суле трено, вивиле тутале скудрю, цигала. Много въртиви жабарки. С две думи си ми ясен, тръгваш да падаш, не падаш. Си, няма си, идвам аз те спасявам. И отиваме в кръчмата да почерпиш по случая. Ще пинем по една ракия няколко пъти и като се напим ти запяваш. Той аз като пина и аз пия, ама теб да слуша хората. Значи твоята песен се чува по цяла Италия. Тръгват всички влакове към малката гаричката, чуват стават големи жепи катастрофи. Значи филма се превръща в филм на ужасите. Обаче твоята песен става израз на недоволство на италианците против неуредиците в техния жп транспорт. Значи филма става социален, значи мога да го дават и у нас. Си, няма да ти даде един коя песен ще пееш да не се изложим пред хората. Di questo sono male, la marada, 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 vedi più di 5 giorni, la marada, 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 lui non è, la marada, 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 ma chi sarà, la marada, marada, marada. Слушай, аз се отказвам от този филм. Тук няма никаква роля за мен, а тук има само едно напиване. Ние българите го играем всяка вечер. Мено, няма нов ани някой друг. Амандалия, Амандо, и латкама. Само останови, якъв косъм има. Амандо с две думи тръгва Челентано да пада, не пада. Идваш ти, спасяваш го, отивате в кръчмат, напиват се и пеете. Окей. It's all again, I know a stranger man. My love again, I know a little of a stranger thing. И накрая все пак, за да може да завършим, ще споменем един спортен репортаж. Току-що се обадиха от аерогарата в София, където пристигна българин, вписан в книгата за световни рекорди. Във Франция на разстояние 100 км за време 20 минути той успя да разгледа две културни мероприятия. Успя да види френската филхармония и балета Лебедово езеро. Той е тук, нека сам разкаже за своя успех. Другарки и другари, аз бех в Париж. Париж е голям град, имат много превоз. Къде 2 часа падаваме, кашваме се, слизаваме, видим Айхеловата кула, бая високо така, Бульонски оле. Леле, що добитък мога се навърже там. Влезнаваме в една голема одея и като почнава да излизат къде 100 момчета и девойки сите църни костюмики, ама не, гадулка, кой да докопа струнен инструмент. Да, обаче като се обърнава мъжете на костюмите сите цепки до туката. Това е срамота, бе, тия немат лишени с губерки ги съшият, ми се излагат и излизат съдрани. Излезна едно дребно момче с късо прашле, вика му диригент. И като го дигна, и като се почна на какафония, не мога ги спре. Ма налево, ма надесно, документация обръща, не врави. Викам на колегата Шоре, да му манеме тази пръчка, му бута има някой гьостри си ги запува, бе, ти нема влезе да правил път. Отзад гледам оркестъра, един надул се такива бузи, фанала една бория, дръпа напред, дръпа назад. Половин час за секов не мога да се справя.
Два пъти се качвах на сцената да му отварям устата, да видим къде отива тази пущина. Па накрая не издържах, вика: младеж, турия на земята, настъпи и извади, не ме мъчи. И ми изгони за обаждане. И отидох на Лебедово езеро, балет. Можеше и да не идем, защото първо езеро нема. Лебеди въобще не почти. Моди мало я не видох ни един. Обаче като излезна един младеж и една девойка, като се подгони. Час и половина се гонят, не мога да се фанат. Това е срамота, бе, това Пловдив не е такава. Накрая девойката се умори, падна, младежа фана, дигна, повърте, погледа и офърли. И това беше. После отвънка на гардероба раздаха шлифери, болтони, палта, кожуци. Аз си вземах само 3. Голема битка беше. Друг път, ако има такъв културен живот, аз се отказвам. Благодаря. Нека сега започнем директно с, може би, до болка познати на вас няколко репортажа, първи от които отново ще ни вкара в живота на нашия актьор Петър Салваков, на Константин Коцев, които пристигнаха от аерогарата с вокално-инструменталната група Бонго Бонго от Африка. Другаро Салваков, вие първи бяхте на аерогарата. Какво ще ни кажете, защо закъсняха? Добър вечер. Вика, тия папи не мога ги докараме от аерогарата, бе. Къде се пъчкат по дървета, объркаме кондиката. Те не ме знаят кой съм аз съм ефрейтор. От първа конна лесно преносима батарея. Его и тук Константин Коцев. Коце, някой да направи такъв номер, какво го правиш ти него? Питам се и отговор не искам. Мене и прочие. Някой да ми направи такъв шунт и прочие. Ще му пръсна черепа и прочие. Аз ще му го пръсна без прочие. Его е този диригент, е здесь тук земилището, ще ударя едно гюле, ще карам по трейсара. Добър вечер, скъпи български приятели. Ще изпълни за вас песента Мами Блю, както изпълнявали на различни езици за различни народи. Първо Мами Блю, както изпълнявали в Румъния на румънски. Думай това, че си не рести, че трахута ти ми шуара. Мами, мами, мами блю, а мами, мами блю, а май. Мами, мами, мами блю, а мами, мами блю, а ти ми шуара. А чи трахута ти ми шуара, трайлайда. А чи трахута, мъдзубеска чи трахута, мами блю, мами, мами, мами блю, а мами, мами блю, а май. Ще изпълни Мами Блю, както изпълнявали в Египет на египетски. Es Şankuş hamile Brükleda. O Anwar Sadat ya hamilata ya hamilara. Песъци, тъюни, полета пълни с пустиня. Млад хамелар води стадо хамеле. Само ветеро тихо му нашепнува: О, Мами Блю. Ще изпълни Мами Блю, както изпълнявали в Пекин, Китай. Песента написал наш диригент в асансьор. За вас това е добре огоен китаец. Нещо редко срещано там. Мами, а мами, мами Блю. Мами, мами Блю. А мами, мами Блю. Мами, мами Блю. Mami, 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 balloon. Whack the whack wing and a ticking dang dong. Whack the whack ticking at the shore. Whack the whack wing and ticking dang dong. Whack the whack ticking the tweet. Нека сега се включим и с един репортаж от град София извън съдебната палата. Гражданин се обади по телефонната будка. Ето какъв разговор проведе със своята съпруга. Жена, ало, обаждам се отвън съдебната палата. Будката е щупена, телефонната има много хора. Ще говоря с позивни, нали ме разбираш? Сина ми го ожениха. 7 години и половина, да. Аби имаше един голям любовник, него му тресна 20. Да. Имаше свидетели, бе, то сватба не мога без свидетели. 3 говориха, че нашия бил голям любовник и трябвало го хапнат отдавна да го оженят. Ама нашия им на 3 носовете и 3 ги оженя директно на място, издаде ги, да. И при тази жилищна криза му дадо апартамент. Как с ключ, ма без ключ, така е модерно, да не го губи момчето. И журналисти додо, да. Некой мръсник ме е предвал.
Иска интервю да му взимат, ама не дадох. На сватба интервю не се дава. Закараха ги, ма с кола, нали, сватба. Ага. 30 младоженица в една кибитка ги избра. Да се правят компания. На чето, на 8000 силовки имал да дава нашия. Виж какво? Ама от държавата костюм му изписаха, да. Моряшка фанелка на обратно сараетата. Нали се сещаш? Даде и го пострига фънки. Късота му духа. Не знам медения режим как ще го кара. Разбираш ли? Мислех да го ожениме предбрачно, ама не стана. Ало! Имаше един друг голям любовник, ама не му съобщиха името. Нашата сватба излезе 9000 лева. Разбрали ме? А на ония 100 000, ама не му съобщиха името. Отивам да му оправя медения режим, да го кара сам. Ало! Докато продължава телефонния разговор, нека още един, популярен може би сред вас, един разговор от една трамвайна спирка, или по-точно спирката на Рейс 94 на Софийския университет, където младеж с магнетофон под ръка и с една антена закачаше минаващите момичета по некрасив начин. То е тук, репортажа предоставяме към сюжет за малък разказ. Леле, майко, каква мадама минава тая, че ме скапа, ало, мацо, ало. Ски, каква е плоска като батерия от 4 волта и половина. Извинете, другарко, вие да не би да сте падала на асфалт, ало. Младежо, ще мога ли да ви замоля да се подмести от вашето място на моето, защото по план скица тук имам среща с Бонг. Кажи бе, Склери. Моля? Кажи бе, Склери. Аз не се казвам Склери, аз се казвам Гъдю в Съчмали. Много ти дребно и ситно името, бе, готин, леле, то ще си изсипал ти име. Бе, ти си много скапан, бе. Ми окапал съм с една чурба, ядох стеникица по Хендрих Селия. Не, бе, ти си гола вода. Как съм гол, бе, трипотника, хатнах, забравих второ сако да ударата ми дух. Мацето ли чекаш? Кое? Твоята маска ли ще дойде? Аз нямам среща с копка, бе, младеж. Не, бе, мадамата, бе. Той ми говори по французски, не мога разбра. Бонка ще дойде, от 2 години се познаем, а днес ще информирам за чувствата си. Готин, аз имам една тактика, ако приложиш, ще я скафаш. Мъжката ти редим, ти само с една вия ще открехне. Той е мазе за капандура, бе. Айде, притвори ме и без той ми духа. Ски са, готин, като дойде Бонка, първо, че и се караш, той е закъснела, защото съвременните маски закъсневат. След това ще кажеш, че баба ти умрела и ти остила наследство. Лека кола, Волга и вила в Горублене, че я шашнеш. След това ще кажеш, че получаваш по 500 лева. За 5 или за 8, бе? За един беготин ти трябва си баровец, бе. Ти скивали фирма прелъстена и изоставен. Кое? Скивали фирма прелъстена и изоставен. Кое? Скивали! То ще вали ми, не съм си взел чадър, ще крим тук в новотяла на сушинка. Готин, ски сега, като дойде Бонка, разбираш ли, аз ти имам тактиката, ама така, че я вкараш, ама да не ти Младежо, не ми говори. Чувам сигнал, Бонка идва. Ще замоля да го изтвириш, защото съм си забрал, че и нето вкъщи ничего малко издокара. Готин, сега ще го изтвира. Ма забравих тактиката. Слушай, тури магнета под мишница, направиш той като ое. Ое, тъй ли? А така, Готин, не се бой. Аз ще скрием зад храста и тук ще подсказвам. Тук съм, Готин! Добър вечер, Гъдю! Бонки, ое. Какво ми е къщна срещата? Не си се повредил нещо, бе? Забравих тактиката, ма. Скарай се, Готин! Бонки, що закъсняваш? Как съм закъсняла на секунда ти да една сепа? Що не закъснява? 1-2-5 часа въобще не идва и ти му обърка, аз забравя какво да приказвам тук. Готин, баба ти! За мен ли се те цветя, Гъдю? Не са за теб, за баба сама. Не бе, Готин, умрела! Бонки, ти знаеш, че баба ти починала? Ничето, преди малко приказвах с нея, що ме лъжи, би идиот такъв. Моята, бе, Готин! Айде, тя е моята починала. Те взеха мрът като гъбига никнат след дъжд. А да не се караме, твоята жива, моята умряла. Моите са болезнования. Няма нищо, да е жива и здрава. Тя ме остави наследство вила Волга и лека кола Горублене с таванско помещение. Ти имаш ли книжка за колата? Имам, аз без хартийка никъде не тръгвам. Защото от Пловдив туалетно рола трудно се намира, един вестник нарязах, ще хартив. Готин, парите! Бонки, дай 5 лева заедно. Куда толкова пари? Как отденал получаваш по 5 лева на месец, ма? Ти бе, Готин, 500 мъни! Какви мъни, бе? 500 кинта! Какви мъни, какви кинти, бе? Бонки, те са сменили парите, ма. Кога бе,
Една сега се усети, годя бе лео и сега кинтири, минтири, трън-трънярена. Готин, гепия, Бонки ще гепа. скапия ведъртак, Ще те скапа дъртачка, опа. нагреби, Айде ти, гаджо. Чакай, че забравих тактиката. Ще преласта и ще зафърля. Като един джумарата, дет им фърля разни предмети, тук там е телови покривки. Старицата усетила номера, се бе върнала. Тръгна си разплакана, младежът излезе за храста и рече: леле, готин ти е скъпа. Ти направо изкри топката. Това топка е, младеж? Да не сме играли в футбол. Вземи този кирпич тук, че ми изпути рамото, отиди да я върнеш. Старицата удари шамар на младия момък и старецът рече: Сакевале, какъв шамар те заби? Та разправяш по 10 жени са падали на мъж. Добре съм бил командировка, га са и раздавали. Благодаря ви и нека сега... Благодаря ви. Последен репортаж, за да продължите пак с станциите. Най-сетне засякохме на една улица двама приятели, които преди 15 години бяха завършили медицинска академия. Бяха лекари, не бяха се срещали, ето разговора между тях двамата. Гоше, ти ли си, бе, братчи, къде се губиш ти, бе? Тук съм. Какво става с тебе, бе? Ти като студент не беше така, бе? Катастрофа. Любител шофьор, Джани дефект. Ела тук, бе, толкова приятели завършиха и го Пешо стана специалист по изчекнати говори, той ще ти помогне. Влизай тука. Добър ден, бе, Пешо. Какво има, бе? Get up. Да му оправиш. Shut up, оправя. Как си, Георги, оправи? Не можа. Ти си тръгнал, после ще водим при Евлоги. Добър ден, бе, Евлоги. Какво? Има, бе, Жоре. Оправиш, shut up, оправя. Как си ги се оправиш? Не можа. Дай ще водим при професора, той да помни, добър студент беше, той ще ти помогне. Добър ден. Какво? Има, бе. Младежо. Оправи. Шелак. Оправя. Как си ги се оправиш? Не можа. Братко, накрая ще търсим един белкар, той ако ти попомни, ще търсим чужбина. Влизай. Добър ден. Какво? Има, бе. Младежо. Оправи. Шелак. Оправя. Как си, бе, Гоше, жена, деца, къде работиш? Оправи ли той? Да ти... Медицината. Благодаря. Хубави светя, хубави хора, млади. Нека сега се включим и едно желание, което изявихте преди малко на колегата Николай Колев, да пристигне Васил Найденов. Нека включим и Васил Найденов с една песен, с която нашият гениален композитор Тончо Русев се прочу у нас и в чужбина. Една песен, която той написа по време на екскурзията си в Италия. Моя любов. Io non dovevo quella faccia giorno e mai. No, tu salgermi amore. Музика Тончо Русев в България, плувал в Италия в една гондола с Матия Базар. Тръгнем с нашия трансокеански лайнер Али Бутуш да превозваме цимент от Бургас за Майами Бич. По пътя спряхме в Фритаун, Сара, черни коси, бадемово и чи като каже Соте, хайлайв, такова хубаво поло ми оплете, но си го казва Соте, вечерите у вас са хладни. Там стовариме цимента, обаче се оказа, че нашата външно-търговска централа беше объркала пратки си и вместо цимент бяхме качили кашони с буркани и бамбълга.
Туриваме си ги обратно на кораба и си потегляме пак за Майами Бич. По пътя спряхме в Япония. Ямаха, Осака. Там се влюбих в малката финна японка Чочофан. Пуската му чо, докът не ме научи да я мори за склечки да си правя шипуко, не миря. Тя ме наричаше Со, защото мислеше, че те ми е фамилията. Там стоваряме имам бълдата, обаче като разпечатаме 2 буркана за проба, се оказа, че от фабриката бяха объркали етикет. Отвънка пише имам бълда, вътре бяха нахатали турлюгиове. Японците, като намериха люки чушки, помисля, че племето Шопи ще ги трови. С полиция накачиха на кораба и не се проводиха до Майами. Разкарвах се с плажа на Майами и гледам един овчар, бута стадото отсека морето. Каза мало, не нататък земята обратно. По едно време изплува една немска мина и он е удра с гега, така не да е удра, това не е работа за овчар. Не ме послуша, дрънна и се чу гръм. 3 дена после Камбул валя вълна. Гегата му намеряме в нови пазар. В Майами Бич се влюбих две близначки Кармен и Мери. Кармен вика 600, не те давам на Мери, Мери вика 600, ще ти издера очите, ако те видят с Кармен. Там обаче хората чакат си мен, ние им караме турлюги вече. Та въобще не го разтоварваме и за по-пряко през Беринговия проток се завърнахме в Бургас. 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 Бургас като Бургас. Наказание нямаше, само дет на капитана на кораба му излезе прякора Магелан, пак нас той ден не срещна и не базикаше. Здравейте, цементолози, марава цементолози. И нека сега един поздрав от близка Югославия, пак по ваше желание, пристигна една група, наречена Сребърни криле. Може би остана в нея само Горан Брегович. Една песен, наречена Грешници. Узалуте, тише миру, цяло звезда, летни изтек. Узалуте, тише миру, Ерошисте, Иван Свет. Грешнице, на друга не себе, грешнице, от твоим живим семе. И ако ти си, остала си ти, умени. Благодаря ви, нека сега включим един репортаж от столицата, където на една тролейбусна спирка на тролей номер 3 в будката за вестници засякохме граждани само с ляв ръка в балкон. Зададохме му въпроса защо сте в това окаяно състоянието и негови отговор. Другарки и другари, тръгнах в 6 часа за работа с тролей номер 3. 8 тролея минаха без да спрат. На 9 реших, че се фърли и място се фърли. Без 11 извън врата. Държах се на 10 за гушите. Паднах или младежа, падах ясно, той се държа. На следващата спирка ватмана ни изненада и спре. Трябваше да го сменя, защото се беше задушил. Признаха двама, качиха се 98. От тех 3 си тръгнали към къщи пеша, ама тълпата ги помела и ги въвела. Аз успях в суматохата да влезна вътре по напречната дръжка, да се кача и да се легна на хоризонталната. Над мен имаше 2 ученички с чертожни дъски, ама не ми пречеше. Контролерката тръгна по главите на хората и почна да ги чука за билети и карти. Аз усетих, че балтона ми потегля някъде и да държа само левия ръка. При тия резки промени на времето някой му е станало студено и се беше навлечал. Ту се вик, затворете вратите, ще претърсвам. На воена му беше чезнало оръжие. Но беше късно, че се изстрели и контролерката падна, убита по време на изпълнение на служебния си дълг. Сето се за парите си бръкна из джоба, липсваха. Имаше 2-3 огарки, някакво цене и бикини. Явно младежите в тролея не спяха. Някаква пенсионерка, загубила очилата си, обърка перфоратора с моите уста и ми набута билет. Докато й обясни, че мразъвката на хартия, тя го стракна да перфорира. Нямаше дупка, само 6 и горе кара, защото имаш пломба. След това погледнах наляво и на прозореца попаднах на 2 обувки номер 43. Гражданин, половината висеше навънка, половината навътре. И като усетих, че го наблюдавам, извика: другарио, или ме избутайте, или ме вкарайте. От 6 пътувам власт, сега и 10:30 да закъснявам за работа.
Сигурно работеше в метеорологична служба, защото из различните квартали, за да му пишат надница, даваше информация за времето. Внимание, плиска, духа, не духа, югозападен ветър, предалите да не се слиза. След това нищо не помня, тъй като при внезапно отваряне на вратите са били изстреляни, като снаряд съм се забил в будката за вестник. Сега ви моля с някаква кола да отидем до магазин и му облекат срещу фактура, че още бързам за работа. И сега, по желание на колегата от среща, който каза нещо ново, нека продължим 6-часовата програма с едно извънредно съобщение на деня. Извънредно съобщение на деня. Съобщаваме ви, че днес в някакъв окръг, в някакъв град, някакъв завод, някакъв тест изпълни плана си. Поздравяваме славните труженици с песента на Оскар Бентън «Бу-бу-бу». When in the station, they walk in the sun, but it smiles. Прекъсваме песента поради подробности относно извънредното съобщение на деня. Съобщаваме ви, че цехът изпълнил плана си е цех номер 3. Поздравяваме тружениците от цех номер 3 с песента на Джани Моранди «Говори по-тихо». Parla più piano e nessuno sentirai. Повече подробности относно извънредното съобщение на деня няма да има. Оказва се, че резултатите по плана на завода са фалшифицирани и тружениците са получили по 100 фалшиви лева премии. Поздравяваме тружениците с един репортаж на Митко Чуков, който вие познавате. Нека този път го включим от един от нашите родни стадиони и 16 минути по-рано от началото на футболната среща. Този път се включваме 16 минути преди началото на футболната среща. Двата отбора са в едно от съблекалните, където решават мача в нечия полза. След традиционните първоначални минути на проучване, домакините взимат инициативата в свои ръце и предлагат на гостите резултат по 300 лева на човек, при положение, че мача завърши 2-0 за тях, за да се класират от първо до 6 место, където реши федерацията. Гостите обаче контратакуват по 600 лева. Домакините, подпомогнати от директора на завод Проблем, стигат резултат по 1000 лева и номер 6 за цветен телевизор София. Стига се до абсурден резултат 2000 на 2000 лева за едно реми, което не устройва никой от двата отбора. Затова те опечалени тръгват към стадиона, за да започнат мача. Домакините обаче откриват гол от вратаря на гостите в банята и му предлагат сумата 3000 лева за 3 гола. Тъй като е гол и няма къде да постави парите, той приема. При положение, че бъдат внесени до 25 минути в чековата книжка на 3-месечни му сини. Не остана подминати съдята между жълти и червения картон, той откри 1000 лева, което реши мача директно в полза на домакините. За тези от вас, които няма да гледат мача, ще ви съобщим как ще станат 3 гола. Преди да съобщим головете, нека завършим с един познат до болка репортаж, един разговор от телефонната централа. Ало. Да. Може ли да се обади Сани Пенстанция? Сани Пенстанция на телефона, говорете по-бързо, че съм много нервен. Ало. Намали оборот си, другаре. Намали, че ми туткаш към телефонната централа. А така, задръж. Давай. Другаря, на нашата улица умрял един кон. Да дойте да го вдигне, защото много мириш. На коя улица граждан? На тут. На Толбукин ли? Не, на тут. Стига ми тут, къде? След 2 минути. Ало, да. Може ли да... Стани Пенстанция на телефона, кажете къде смърди говелото. На тут. Питам та пак на Толбукин ли? Не, на тут. Стига ми тут, къде? След 2 часа. Ало. Да. Може ли да... Сам. Няма попунтира. Не те помпанче, къде е коня? На тут. На тут Толбукин ли? На тут. Ама ми се изпотипа фамилията, докато го помъкнем. Благодаря ви. Няма начин свои хора ще има още. Нека сега се включим с един репортаж от зоопарка, където гражданин година и половина без забелязан пред клетката на маймуните за бездействие.
Ние му зададохме въпроса, защо си губите времето тук, като и не го и отговор. Другарки и другари, много мразим още от малък някой да ми дава къл или да ми тури заповед. Още когато бек на 4 крака и се движит напред, родители и учители ми викаха назад. Кои са те ще му ориентират на мене в живота, къде си движи мата? Аз веднага ръдна мили на лево и на весно ги чашвам. Като пораснах, влезе в киничките, тук не се пуши, леле, горе звезда. Що ги слагат тия табелки, като знаеш, аз съм пушаш? Ваден си цигара, пален си, те ми сгонят, обаче си пуши. Като станах по-културно, отидох си на опера, да гледам някой си осело. Гледах го до средата, защото ме изгониха, ма преди ми изгонах видях един шалтер и отдолу пише летите. Чак не го пикнем, 6 кинта дадох за билет, не го пикнем. И като дръпнах тъмнина, като светнаха голема грешка. От тело вместо да души да взема, дошило на мачка софлявка. След това отидох да си купим костюми, още карам без него заради некултурно отношение на жената за штанда. Съвсем човешки казвам, другарко, искам като за мен да си купим костюма, на штангистка без да ми слушат без. За вас, другарите, ви кажи старина. Тя ще ви каже на мене, кой номер да си купила. Тя викам да натигам костюм 88. Ама ще слезете още 3. Ще слезете ако ги пъстим, друга. Аз съм пътувал и с брат, всичко на всичко 2 пъти, защото вече ми има снимките по гарите и не ми дават да се качва. Първия път, като се качиш, там не дърпаш на запната спирачка, амбицираха ми вена, като висил най-ръч. И влака спре. Свали към аз и качи за друг. От другия пише не скача движение. Стъчуш! Ама не може да преценим къде се вричи на стълб. И после лекаря ме пита, кога ви е това чувство граждани? Аз си нали си лекар, ти ще кажеш. Аз ако знам, няма да дадам при това. Много ориентирах, викам, доктора ще ми от малък, но най-много се засили, когато запали кооперациите, трябваше от 5 етаж да ритнем долу. Нямах друг избор, сам си го реших, тъкмо да скочи, дойдоха ми пожарникари, опанах едно платище и вика, тук, граждани, тук. Той ще ви казва, къде е скочила. Аз се заселих 10 метра в десна. И ги заредах. И пак при същия лекар. При него му отведоха, когато бях на море, там ги слага все бабанки и спасители, и си години с свирка, малче рефлакс от черата и вика да слизи, о. Надежда рекал, да се разбереме в функциите. Тай до тук ти плаща да спасяваш, аз съм взял пари да дойда в лечене. И влезнах, после ме извадия двама, даже с скутер. Още не бъде ребрата от изкуствено дишане, ма на зачаяне, и влезнах. И от тогава на медицината не вярвам. Его, Дарвин е казал, че човек е произлезнал от маймуна, докато не видим не мало повярва. Година и половина стоим в зоопарка, наблюдава маймуните, никой не се измърдаха толкова тях. Обаче гледам, маймуните ги къпат. Рана ги, никаква работа не вършат, и хората бала ми даваме пари да ги видим. Излиза, че маймуната е по-дявол от човека. Следователно, според мен маймуната е произлезнала от човека. И аз сега съм си подала една молба в съвета, да ми дадат документите маймуна. И като го вземем, ще го докажа. Нека се включим. Току-що с една, току-що пристигнала почта, една редакция писателска получи следното писмо. Драга редакция, преди 12 дни загубих сен на вещ часовник ракета. Търси го къде ли не, за мое големо очудване го открих в бюро за намерени вещи. Беше го намерил младия наш поет Стефан Ванков. От сърце му желаем големи творчески успехи с неговата благородна дейност. Използвам случая да предупредя всеки от вас, който е загубил нещо скъпо в живота. Другарки и другари, не се отчаивайте, не падайте духом. В България има много поети и писатели, които вече не търсят. Някой ден те ще направят щастливи и вас. Благодаря ви. Няма начин своя кораб, Бао ще продължи утре до 12 на обяд. Продължаваме 6-часовата програма. Тук ще пристигне един журналист, който направи едно интервю на една крава рекордьорка. За да не ни обявите в софизъм, включваме интервюто, кравата сподели с нас свои радости и тъжби. Аз съм крава рекордьорка. Още от малка си мечтах да си стана рекордьорка и си стана. Моята работа не е опасна, обаче отговорна, трябва да се преживя. И аз нали съм рекордьорка, преживя. Като дойде делегация, веднага я водят при мен и всички казват каква красавица. Аз не вярвам. Един мъж никога не може да харесва една крава, било тя е рекордьорка. Само едно ме мъчи, така става не само с кравите, като ни издуят и ни бракуват. Не да ни пускат кожата за чанти, копитата за пепелници, ма не да ни пускат за телешко. Ще ги санкционират тия неща, но някой още ги вършат. Имам молба, като ме пуснат за месо, да си ми пише месо от крава рекордьорка.
Иначе излезе, че цял живот съм била теле. И последния репортаж, след малко ще танцуваме с една обичана певица, ителка Росица Кирилова. Вчера повреди микрофона си от главата на един зрител в Гранд Хотел в Ленинград. Тази вечер той беше дошъл да я посети. Тази вечер, внимавайте, тя ще пее с микрофон пушка. И за нея пристигнаха тримата телохранители, които преди малко пяха. Ти разправя една история. Вика, разправя, докато не сме стигнали касата. И ми разправя следната история. Една млада девойка пристигнала на Софийската гара. Качила се в един влак. Влака се оказал задръстен от народ. От едно съседно купе се подава един мъж. Помолял девойката да седне до него, тя пък го помолял да не пуши, той пък пушал, разбираш. Седне някъде. Отворила прозорца и си подава той. Това. Дали, аз за нея се сетих, да. Започнала да вика: бабо, лак ще намери място, ма какво тяпаш там, вижте ме. Оказало се, че девойката ни пътува и спращала баба с пътъчка. Ма той голям левак, бе, а? Ма той левантула, а? Канадска лева, да. Значи, седнала бабата до него, а той мисли муцето, а? Хубава история, само че ти се благодари, че на мене разказа. Що? Защото не си ли забелязал как хората не умеят да слушат? Не съм, Не си ли забелязал, че обикновено хората умеят да разказват, но не умеят да слушат? Не съм забелязал. Добре, тогава разказвай тази история, аз ще покажа как би те слушал един мой приятел. Тук е в момента, казва се Данчо Георгиев. Данчо? Стълбицата, бе? Разправя. Сега, тази история също е. Защото аз имам една друга история. Разправя също. Айде, тази ще разправя. Аз имам една друга. Не ме разправя и тая, вече. Едно и също 20 път ще ме разправя. Не ме разправя. Аз имам една друга по-интересна взема. Ти тая кажи, бе, е друга, да. Той бе сега за друга се пукнал. Те почнаха. Да, бе. Кома на кара се кача я. Така, няма ли. Една млада девойка пристигнала на Софийска. Коя девойка? Чудя да знам коя девойка. Една млада девойка пристигнала на Софийска. Познаваш ли ти? Аз не я познавам, бе, не съм я виждал, не бе, ми един приятел в магазина за кокошки, бе. Вие двамата сте били. Двамата, тя една дълга опашка са опна, разбираш, ние докато чакаме каста, да дойте ми разказа тази история, че те разправя на тебе, че сега втори път. Една млада девойка... Ма той познава ли я? Може да я познава, да го знам, не съм го питал, ще го питам, Една млада девойка... Ма не я знае, де? Не я знае, бе, не ще я знае. Може да я знае. Една млада девойка... Ама не я знае. Аз не знам, знае ли я, сега не ли я знае. Не бе, защото ми кажеш, знае, не я знае. Казал съм, знае, не знае къде. Значи не я знае. Ще го пита, вътре ще го видим. Значи не я знае. Не я знае. Една млада девойка... А те разбрал, че е девойка. То ще ма втеляса. Оде я знае къде е девойка по тембър, щипнал, той Пипандев. Те да го знам, Щепандев, Една млада девойка пристигнала... Ма не я знае въобще. Я знае, какво ще знае. Ама ти не знаеш. Аз не знам, аз не знам. Да бе. Добро утро. Да бе, ясно. Той ти го е разправил на... Над мен го. ясно. На себе два пъти го разправил. Ясно. Какво за да хълцаш от морския въздух? Бе, давай нататъка, бе. Защо го кажеш като човек? Какво е човек? Какво е та? Една млада девойка пристигнала на Софийската гара. На коя гара? На Централната гара. Той гара не е виждал. Не бе, защото Централната Саша ремонтира до 98 година. Докато те ремонтират, се качат по Дуянската гара. Що разправяш Централната? Ако живее на центъра, се качи на Централната. Ако живее на Подуян, се качи на Подуянската гара. Кой ще каза? Ма ти веднъж викаш Централната, да не ще... Що се дразниш, бе? Как стане? Що се дразниш? Не се дразня. Ако искаш, па няма да питам, бе. То му говориш, то ти... Глей го. Кой гаре? Какво гаре? И какво се дразнеш? Не се дразня, бе. Не се дразня, не опитай, бе. Ти да си много нервен, бе. Съдене, как съдене?
Не бе, защото веднъж викаш централната, веднъж викаш Подуйне. Изтървал съм, айде. Добре, Изтървал съм. Айде, изтървал си. Изтървал съм. Айде, бе, ще уточняваш, ако Какво ще уточнявам? ще говориш като хората. Къде да знам, не се качила? Как не да знаеш? Къде тигара едновременно се качила, айде. Гледай го сега, то го питаш, то ти са звери. Гледай го сега. Как се качи от двете гари едновременно? Голям читал и мала качила, сай. Защо се будалкаш? За водалка нас ще разправям като горе. Ясно бе, ти не знаеш, ясно. Къде ще знам? Да бе, ясно бе, ясно. Значи би ми паткера, да. Да. Продължавам аз. Така, качила се в един влак. Влака се оказал задръстил. Какъв влак? Влак не е виждал. Не бе, може да бъде бърз, пътнически, тварен, експрес, мотриса. Яваш? Абе ти що като не влезеш, що не кажа, че не знаеш влак, да ти обясна първо който е влак? Аз те питам сега, може да... Той не знае влака. Не бе, значи е бил пътнически, не да го знам, може... Ти влак, виждал ли си влак? Виждал съм влак, ама отида да знам всякакъв влак, ти... Качил на влак. Яваш? Качи се в понеделник в София, другия понеделник си в Бургас. Качи. Не бе, защото не се уточняваш, аз ама драза, не се уточняваш. Влак. Ти преглеждал ли си се? Май ти тропа някой да ста. Имам минерална вода в колянте. Питам те като хората, ясно значи е бил пътнически влак. Влака. Ти не знаеш, бе, да бе, ти пас... Аз се забравям. Ти не знаеш, он е ти го е разправил на тебе, ясно. Ясно, Ей! Ще презенташ ли? Влакът се оказал задръстен от народа. Тя не си запазила място. Не си запазя, един път се запазя. Не, защото може да запази. Не може да запазя. Като пасла жена, акъла е като аспиринч. Колко му е да си вземе билет, да си седне като хората, да си пътува като хората, тя не си взела билет и права. Не взела, да чакала намаление. Яс! Чая се езика къде. От едно седно купе подал се един мъж, помогна от волката седница. Ма той познава ли я? Те се познава! Дай ги дам! А той, ясно! Съм бил влака! Ясно бе! Ясно, той е бил сваляч, ясно! Как ще сваляч? Не така сваляч. Айде па не. Айде! И като не е сваляч, какъв е? Качвач. Дес, аз те питам, сериозно ти се подалкаш с мене? Аз сега съм сериозно качвач, да го знам аз. Ма ясно ти не знаеш. Аз не знам, бе! Да, бе! Ма да, бе! Ясно, бе! Ясно! Ей! Сега си аз езика къде. Давай да! Помоля да като стигне до него, тя го помоля да ни пуша. Той забрави, че питам влака на къде отива? Към Бургас, той пътя. Виж, това е друго, към Бургас. Към Бургас, към Бургас.